на автомагистрала Струма. Каш, разбира се, защото влизаме отново в политически разговор, свързан с кандидата кметската надпревара. И така, изборът на България, новите кметове. Виолета Комитова, кандидат за кмет на Български възход за столицата, за София, е тук при мен. Здравейте, госпожо Комитова, радвам се да ви видя. Здравейте, и аз се радвам да ви видя. Отдавна не сме се виждали. Отдавна не сме се виждали, да, така е. И последния път бяхте в съвсем различна роля. Сега влизате в абсолютно ново амплуа. Да, защо решихте всъщност да станете кандидат за кмет на Български възход? Аз отдавна обмислях този въпрос, но истината е, че в последния ден, в който разбрахме, че един от сериозните претенденти продължава да мисля, че София е сделка, ще се бори София е сделка, а други иска да е шоу, решихме, че трябва и аз да се издигна, защото ще въведа един по-сериозен разговор. София за мен е една голяма кауза за 1,5 милиона софиянци, които всичките, аз съм част от тези хора, ние всичките страдаме от неволите и проблемите, които имаме. Аз също знам какво е да няма места в детски градини, знам какво е да дишам същия мръсен въздух, хода по разбитите тротуари. Всички тези проблеми изискват прагматизъм, изискват много грижа за гражданите. И затова смятам, че трябва да се работи в тази посока. В момента продължаваме да виждаме как за господин Терзиев София е сделка. Той, сделката се нарича или печеля кмет, или нищо. Защото него му няма в общинската листа. Тоест, в неговата глава това е сделка. Това е ваше заключение, което правите на база липсата му в общинската листа. Да, така е. Тоест, или печеля кмет, или нямам грижа за София. Това е доста несериозно, защото ако някой се грижи за София, трябва да може да работи в Общинския съвет. Проблемите са много, решенията са трудни, много хора трябва да помагат, за да се превърне. Не, пък, госпожо Комитова, да си кандидат за кмет и непременно да оглавяваш листа. Не искам да листа. Коментирам, възприемам просто това като сделка. Или ваше лично мнение, или Терзиев, разбрах. Или печеля сделката кмет, или нищо. Така, господин Хекемян започна много на широко да обещава как се управлява града. В първото му интервю в БНТ видях как той каза, че София ще управлява по стандарти. Извинявайте, аз съм преподавател по градоустройство и урбанизъм, архитект съм, занимавам се с тази материя от 40 години. Няма град в света, който да има, няма стандарти за град, както няма училище за кметове. Така че София не е нито кисело мляко, нито кисело сирене, да управляваме по БДС стандарт. А пък да не говорим, че наскоро обещал, че може би ще да бъде по-лесно, ако имаше такъв стандарт. Че ще се бори и с другираните шофьори. Разбирам, че да, ще се бори с някакви такива неща. Да. Споменавате, прави впечатление, обаче аз дори не съм ви попитала. Вие подехте разговора в тази посока, първо с Васил Терзиев и после с Антон Хекемян. Да, аз за това реших да се кандидатирам, да, защото София не нито сделка, нито шоу. Това ли повтарям отново, не, нито сделка, нито шоу. Това е кауза за 1,5 милиона софиянци. Това ли са двамата ви основни опоненти според вас, щом ги споменавате? Не съм се занимавала с другите хора, но мога да коментирам и всеки от тях, доколкото съм защо информирана. Защо тях двамата виждате като основни опоненти? Не, просто опоненти? Мога да от вчера, например, има интервю на професор Вили Лилков, как да се справим с Софийската топлофикация. Аз, за съжаление, не мога да слушам на всички изявленията. Софийската топлофикация, която ГЕРБ управлява от много години, тя е общинско търговско дружество, е постоянно на загуба. И възниква въпроса, защо другите топлофикации в България не са на загуба, само Софийската е на загуба. Отговор, лошо управление и може би и корупция. И изведнъж някъде се изявявал професор Лилков, че моето уважение към него, аз го познавам, че ние трябва всички софиянци сега да покрием загубите на Софийската топлофикация. Ме извинявайте, 1,5 милиона софиянци не са, първо, те не са причината за тези загуби, те половината от тях нямат парно. Откъде на къде ние вие да... Вие как ще се справите откъде с този проблем? Откъде на къде ние да накоплаците трябва да погасяваме? Вие как ще се справите с проблемите? Ще направя една сериозна ревизия и ще разбера откъде идват тези загуби, защото доколкото ми е известно, в Софийската топлофикация има много посредници. Затова, след като се запозная с документите, ще се опитам да се справя с този проблем. Давам пример.
смяна на ръководството. Давам пример, как така другите топлофикации в страната, Бургас, Варна. Да, отговорете ми само, какъв е подхода след ревизията? След прекратяване на работа, ще направим отделно предаване, след ревизията ще направим предаване и ще ви обясня точно какви са фактите. Аз не обичам да говоря без документи. Добре. Сега, отговорете ми на предишния въпрос обаче. Кой за вас е основният опонент? Ето така ви го задавам, за да не ви насочвам аз. Вие в началото на разговора споменахте двете имена на господин Терзиев и на господин Хекимян. Кой за вас е така опонента в тази битка? За мен опоненти са тези кандидат-кметове, които нямат мисъл за хората и нямат усещане за територията, за София. Опоненти са тези хора, които нямат мисъл за София? Да, нямат усещане, че София, управлението на града, не е равно на управление на корпорация. То е свързано с управление на територия. Аз пък си мислех, че когато казвам опонента, ще разберете, че имам предвид по-скоро идеологически причини. Не. Имам предвид човек, който наричате опонент и признавате негови качества, за да го наречете опонент. Тоест достатъчно силен според вашите разбирания, момента, за да се изправи до вас и да водите битка. Вижте, кандидатите Терзиев и Хекимян са на огледални образи. И двамата нямат поглед върху това как се управлява територия, защото говорим за град. Те са много добре професионалисти в тяхните области, в които са работили и са се усъвършенствали, но не разбират от управление на територия. Затова двамата се движат като кукли на конци с периферни устройства. Вие пак за тях двамата говорите. Не говоря за тях. Какви са им качествата? Не отричам тяхните качества, но те имат странична флаш памет. Когато трябва да говорят пред медии, се включва външното устройство на единия и външното на другия. Имате ли силен опонент? Не мога да кажа кой е силен опонент. Идеите и разговорите за София не са започнали. Аз не мога да кажа те какво... Но не е ли крайно време, госпожа Комитова? Какво мислят да направят? За идеите, ми да ги водим? За готова съм на дебат. Готови сте. Готова съм на дебат да говорим за проблемите на София. Мога да отговарям на всички въпроси. На вас съм ви казвала многократно, на неудобни въпроси, на трудни въпроси. Така че добре. Аз... Да влезем в конкретика вече за вас като номинация, като кандидатура. Посочете ми три неща, които ще направите вие. Ако ви вкарам сега в хипотезата, печелите изборите, вие сте следващия кмет на София. С кои три задачи се захващате първо от всичко? Вижте, в София има много проблеми. Затова казвам три. Извънредно много проблеми. Но ако трябва да избирам от многото проблеми три, аз ще насоча тези въпроси, които касаят най-много граждани. Това е моят демократичен подход към бъдещото управление. Кои са тези проблеми? Например, всички софийски граждани ги касае проблема с разбитите тротуари и с мръсния въздух. Два тежки проблема. 1,5 милиона софиянци, и бедни, и богати, и стари, и млади, и деца, и възрастни, и тези, които живеят в центъра, и тези, които живеят в крайните квартали, ги касае този проблем. Това го чувам от всички кандидати. Не, само, ще се само да ви кажа. Преди години да един професор японски ми беше на гости и ми каза: не съм виждал град с по-развълнувани тротуари от София. Това просто си го спомням, защото не е свързано, не е говорено по повод на кампания. Сега, какво трябва да се направи? В момента тротуарите... Партия ГЕРБ започна една програма ремонт на тротуари. Сега обаче тази програма, аз се наричам програма половин тротуар или програма откраднат тротуар. Защо? Защото вече беше завършена една улица, примерно Кръстю Сарафов в Лозенец. Спряно движение, струпани материали, техника, хора и работници и се прави ремонт на тротуари. И след известно време всичко е приключено и е ремонтиран само единия тротуар. Другия не е ремонтиран. Същото видях в Студентски град, около парк Студентски. Вчера бях в лагера, същото. Изглежда, че цялата програма ремонт на тротуари, ще бъде половин тротуар. И какво ще направите вие? Тази програма първо ще се ревизира дали наистина така е зададена. Дали Столична община така е дала поръчката, като се спре една улица от към движение, се ремонтира само единия тротуар и да приключи строителството. Първо това. Или може би това е корупционна програма, в която има откраднат тротуар, защото корупцията в София направи така, че Столичният град да пропусне много възможности. Не мога да кажа. Тоест, проверява се тази програма, продължава се и се работи.
ежегодно според по тази програма. По програмата тротуари. Тоест, понеже казахте, че ГЕРБ са направили програмата, казвате, програмата тя, е добре, да тя работи, добра, не работи добре. Тя обаче трябва да се подобри нейната работа и да се работи. Разбрах. В следващите, колкото трябва, 2, 3, 5 години, всяка година, според възможностите на бюджета, докато се ликвидира проблема с тротуарите. Чистия въздух. Давам ви малко така... Подкамвам ви, защото не ни е много времето. Чистия въздух е сериозен екологичен проблем, в който няма едно решение. Всички екологични проблеми са глобални, а решенията винаги са локални. Първо да видим каква е причината за мръсния въздух в София. Причините са четири. Не са ли ясни? Не, не са ясни. Ако не разберем причините, не знаем какви са решенията. Аз мислех, че са ясни вече. Добре, кажете вие какви са причините. Не, кажете вие, според вас, защото сте си направили анализ. Според мен не са обобщени, не са ясни. Първата сериозна причина е чистотата в София. Това е свързано с миене на улици, събиране на боклуци, тротуари, кални точки, които са на чертеж са градинки, но всъщност са се превърнали в кал, която постоянно отделя частици във въздуха. Това нещо, поддържане на чистотата, събиране на боклуците и миенето на улиците и поливането на тревата е най-първата задача. Ако тези мерки се въведат, не ми е ясно какви са договори на те на Столична община, фирмите за чистота трябва ли да мият улиците или Столична община трябва да си ги мие? А градинките трябва ли да се поливат от някой или не? Никой не е наясно с тези договори. Затова, ако тези мерки се предприемат... Не сте ли виждали да мият улиците и да поливат градинките? Аз съм виждала, ама представете си, че в договора трябва да се мие всеки ден улицата, пък аз виждам един път в годината. Това е първото нещо, което трябва да се установи. Така, първото нещо да се подобри рязко чистотата в улица. Метене, миене, поливане на тревите. Това зависи само от Столична община. Втората група проблеми, която най-тежкият замърсител на въздуха е трафика. Трафика във всички държави е така. Трафик. Как ще се справите с трафика и респективно мръсния въздух? Първо започна тенденцията към повече електрически транспорт и релсов транспорт. Всички превозни средства, които преминават на електричество, намаляват вредните емисии във въздуха. Този процес трябва да продължи. Разгръщането на метрото, на трамвайните линии, на ЖП транспорт в София, повече електрически автомобили. Всичко това то и автобуси. Повече електрически автомобили зависи от бюджета на самите софиянци. Разбира се, един електрически автомобил е доста по-скоп. Столична община има бюджет, затова трябва да отворя една скоба. Мръсния въздух има цена. Той струва пари. От него се разболяват хора, деца, майки не ходят на работа, възрастни хора. Той струва пари. Затова ние трябва да се грижим за това. Тоест, разширяването на електрическите превозни средства с съдействието на общината, съдействието на гражданите. Разбира се, по-добра организация на трафика, по-добра, давам пример. Например, събирането на баклука трябва ли да е през деня, когато всички отиват на работа и си карат децата на училище или през нощта? Това е една малка... Това е през нощта. Моля? Събирането на баклука не е ли през нощта? Не, през нощта. Аз през деня съм чувала вчера, в квартал, в който вчера... живея в 12 часа. Момент, даже доста неприятно. Момент, вчера затапих 50 коли в Младо сутринта в 9:30. Може би не навсякъде е така. Това е една мярка, която ще облегчи трафика. Проста мярка, нали? Въпросът е какъв... Буферни паркинги няма ли да чуем момент. По-малко светофари с кръгови движения и без ляв завой, ако е възможно, защото при спиране и тръгване на кола си отделят повече вредни емисии. Паркинги не са част от мръсния въздух. Паркингите са една тежка инфраструктура, която, трябва да поеме 1 милион и 100 хиляди коли има в София. 30 пъти. Значи кръгови движения, без завой наляво, повече велоалеи. Това е втората група мерки, които са дългосрочни момент. На финала сме. Имам на финала и трета група. Ви, зелената система не се поддържа, не се разширява, а се унищожава. Това също спомага за мръсния въздух. Има ли друго? 280 декара от парковете са ликвидирани през последното демократично управление. И последната група мерки, това е подобряване на енергийната ефективност на сградите и на инфраструктурата. Защото така ще отделяме по-малко въглероден двуокис. Благодаря ви, госпожа Комитова. Не чух в тези точки обаче какво се случва с онези райони в София, където се горят, примерно, гуми. Ето този казус, за който сме разказвали много. Ако искате да говорим за гумите, за паркингите, това е цяла отделна тема. Имам решения как да станат тези въпроси, как да се решат.
специално от паркинги. Аз съм се занимавала и теоретично, и практически. За горението на гуми, вероятно, е въпрос на контрол. Но имам 5 начина, с които ние решения, за съжаление, нямаме време да ги разгърнем. С едно изречение, буквално едно изречение, защо да гласуват за вас? Гласувайте за мен с бюлетина номер 20, защото аз съм архитект, защото се занимавам 40 години теоретично и практически с архитектура, строителство и градоустройство, защото знам проблемите на София, но най-важното... Финал. Знам и решенията. Имам волята да решавам проблемите. Успех ви пожелавам, госпожо Комитова. Уважаеми зрители, твой ден продължава. Ето с какво. Данъчни промени и бюджетна пауза. Гостува ни бившият вицепремиер и министър на икономиката Николай Василев. Дни на недоволство и транспортен хаос заради протестите на работещите във въглищните централи. За възможните решения говорим в студиото след малко. И още за идеята да бъде забранено влизането на руски автомобили в България.